Алелуя, Илия Груев е футболист на годината. Най-накрая успяха журналистите да свалят очи от сата, да сложат капките в очите и да прогледнат и да дадат гласа си наистина за най-добрият футболист, който ние имаме последните няколко години, и той е различен от Кирил Десподов, който всъщност печели приза 5 пъти и остави зад себе си някои имена като Христо Бонев, Красимир Балъков, Стилян Петров, Мартин Петров, Христо Стоичков със същия брой награди за футболист на годината, а това е носител на златната топка. Единственият всъщност, който има повече от него, е Бербатов, който е притежавал цели 7 пъти, а при Мартин Петров и Стилян Петров положението е малко по-различно, защото имаха, така да се каже, злата участ, в кавички, да играят с Бербатов в едно и също време в националния отбор, когато той блестеше в Манчестър Юнайтед и Фулъм и Тотнъм и нямаше как просто да не печели тези награди. Още феновете на Манчестър Юнайтед си мечтаят да има такъв нападател като него, но имайки предвид, че тази награда вече е загубила стойността си в България поради ред причини, които всички знаем, качеството на футбола в страната, управата, стадионите, школите и абсолютно всичко, даже за което стана въпрос в това прословото интервю, което даде Филип Кръстев. Единственото нещо, което е по-абсурдно от 5 спечелени приза футболист на годината на Кирил Десподов, според мене, е онази абсурдна награда, която Пловдивския университет бяха дали преди години на Карло Анчелоти, иначе казано доктор Хонорис Кауза. Карло Анчелоти дори с GPS едва ли успял да намери сградата на ПУ-то, а преди това предполагам, че 2-3 дни са били нужни, за да намери къде се намира дори и Пловдив на Google Maps. Реално погледнато, стойността на наградата футболист на годината отдавна е намаляла през годините, имайки предвид и състоянието на футбола в страната, управата в БФС, лошата инфраструктура, липсата на реални и адекватни школи и бази за развитие на младите ни таланти. Но ако продължаваме да ги изброяваме, ще стигнем до още много минуси, които имаме в управата и в стойността като цяло на футбола в България, и може да ги изброяваме до утре, но ако обърнем внимание какво се случва на международно ниво, можем да видим, че и там стават някои неща, които са малко така наречените в зад кадър неща, които пречат реално да се погледне наистина добре ли се случват нещата, правилно ли се случват. Само няколко години по-назад във времето се сещаме през 2020 година или COVID годината, как FIFA първоначално реши да отмени награждаването за златната топка, а след това направо отмени и провеждането на златна топка през годината. Помним, че Левандовски шарише наред последните 2 години преди това, заслужаваше да спечели златна топка и предната година, особено COVID годината беше абсолютният лидер за нея и трябваше да му бъде присъдена. Но знаем, че на високите етажи на FIFA, когато си нарочат някой за любимец, особено Меси и Роналдо, а те след тогава още бяха в пика на кариерите си, и знаем, че това някак си не се харесва на някой на високо в етажите и някой да размести слоевете Меси и Роналдо в тяхната епопея и епогей на кариерите им беше нечувано, и според мен нарочно и умишлено си отмениха награждаването и въобще провеждането на златната топка през тази година. В далечната 2010, когато моят Интер спечели требъл и всичко възможно, което имаше да се спечели от отбора, да не забравяме, че Диего Милито въобще не присъстваше в така наречените футболисти в топ 20, а Уесли Снайдер беше футболистът, който имаше най-голяма заслуга за требъла на Интер, ако махнем естествено решаващите голови на Милито. Но Уесли Снайдер за мен и за още много милиони по света заслужаваше тогава да спечели златната топка. Помним как тази година беше дадена на Меси, който не спечели абсолютно нищо през този сезон с Барселона. Така че тези неща не се случват само в България, разбира се. Поредната небивалица, която звучи единствено толкова абсурдно, колкото и да джойнеш Австралия към Евровизия, е една държава, която е само на около 15-16 хиляди километра от Европа, което би звучало толкова абсурдно, колкото ако БФС бяха дали наградата за треньор на годината през 2013 година не на кой да е друг, а на Ники Жадното, който беше тоталният провалил Левски тогава през 2013 година на нарисуваната на 99,9% титла, успя да я флопне, както прави всъщност в момента Артета през последните 2-3 години за Арсенал. Това обаче няма никакво значение и смисъл, защото най-накрая всъщност според мене
Журналистите гласуваха по съвест и доблестно дадаха наградата футболист на годината на наистина най-добрият и заслужил футболист, който ние имаме през последните 7-8 години и смея да твърдя. Илия Груев, честито момче, пожелавам ти да си жив и здрав и да прославяш България, защото точно това прави той в най-доброто първенство по футбол в света, английската висша лига. Макар да не играе за някои от топ отборите, които се борят за Шампионска лига или Лига Европа всяка година, повярвайте ми, той е доста разпознаваем в самата държава. Аз живея в Лондон, с който да говоря и кажа Илия Груев. Всеки казва, о да, това момче е двигателя на отбора на Лидс в средата на терена. Това не са просто празни приказки. Щом го ценят в чужбина, не разбирам защо ние не трябва да си цениме нашите таланти и нашите добри, качествени футболисти. Така че още един път шапки долу за журналистите, че най-накрая успяха да гласуват по съвест и по качество реално на футболистите. Абонирайте се за канала и харесайте това видео, защото алгоритъма на YouTube работи по този начин, а аз явно съм го хванал към този момент. Айде, чао!